Добър вечер. На 9 август започва информационната емисия новини на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил. Аз съм Иван Велинов. Вижте в началото и по-важните теми от днешния ден накратко. Близо 20 населени места в региона са с режим на водата. Община Кюстендил и Ротари България си стиснаха ръцете за съвместно сътрудничество. Предстои 10-то издание на празника Панагия. Продължаваме с подробностите по тези и други теми. В 20 населени места, обслужвани от Кюстендилска вода в общините Кюстендил, Невестино, Бобошево, Кочериново и Бобов дол, е въведен режим на водоподаване. Причината за ниския депит на водата са ниските температури и продължителното засушаване. В община Кюстендил населените места с въведен режим на водоподаване са 9. Това са селата Дворище, Буново, Радловци, Соволяно, Лозно, Гърлено, центъра на Долно село, Граница и Берсин. В община Невестино режим има в Сгурово и Четирци, в Бобов дол, в село Куркина. В общините Бобошево и Кочериново по 4 населени места са на воден режим. Така близо 2500 човека от тези населени места са с ограничено подаване на вода в определени по график часове от денонощието. Количеството питейна вода е на критичната граница, съобщават от Кюстендилска вода. Причината за ниския дебит на водата са високите температури и продължителното засушаване. В град Кюстендил режим към този момент няма, но е на критичния минимум по отношение на осигуряването на вода. Освен водоизточниците в планината се използва и помпажно водоснабдяване, уточниха от водното дружество. Кмета на община Кюстендил Петър Пълнов прие дистрикт гуверньора на Ротари България доцент Емил Коцев и представители на Ротари клуб в Кюстендил. На срещата беше обсъдено съвместното сътрудничество между местната власт и организацията в рамките на кампанията «Ротари – правим разликата». На срещата с кметът на Кюстендил, гуверньорът на Ротари България представи приоритетите на организацията в национален мащаб и доброволческите инициативи, които развива по места. Доцент Емил Коцев изтъкна, че тази година слоганът им е «Ротари – правим разликата». По време на срещата бе обсъдено евентуално бъдещо партньорство между ротарианците и Общинска администрация за реализация на съвместни проекти. Вече обсъдихме възможности за работа и с фондацията Ротари и само мога да кажа адмирации както за националния екип, така разбира се и за хората, които са в Кюстендил. Тук нататък имаме възможност в дискусии да определим какво точно е най-наболявата потребност в общността. Най-вероятно има повече от една такава и имаме достатъчно време за това да се подготви общ проект. Ще се радваме, ако съвместно в този проект ние партньор и общината. Идеята на съвместното сътрудничество е, чрез реализирането на проекти общината се превърне в по-добро място за живеене, изтъкна гуверньора на Ротари България. Той даде висока оценка за работата на организацията в Кюстендил. Представителите на клуба и кметът на общината пък изразиха готовност да обединят усилията си за популяризирането на Кюстендил като дестинация с добър инвестиционен профил, привлекателна за бизнес и туризъм. Разкрити са извършителите на кражби на столове и части от двигатели в Кюстендил. Откраднат е лек автомобил Audi, паркиран пред жилищен блок на собственика в квартал Младост, съобщават от областната дирекция на МВР. Служители на полицейския участък в квартал Исток Кюстендил са задържали 32-годишен мъж за кражба на 11 стола от частен имот в града. Кражбата е била извършена за времето от 20 до 27 юли, когато собствениците са отсъствали. Извършителят на кражбата е известен на полицията с множество противозаконни деяния и осъждане. По случая е започнато незабавно полицейско производство в районното управление Кюстендил. Извършители на кражба на цветни метали са установили отново служители на полицейския участък Исток в Кюстендил. Двама братя на 37 и 39 години през изминалата нощ са откраднали части от двигатели на автомобили от частен имот на улица Белия камък в града. Двамата са известни на полицията, осъждани са. Срещу тях е започнато незабавно полицейско производство. В районното управление Кюстендил е заявена кражба и на лек автомобил Audi. Автомобилът е бил паркиран пред жилищния блок на собственика в квартал Младост. Дежурна полицейска група е извършила оглед на мястото. Автомобилът се издирва. Уведомен е дежурен прокурор.
Изпълнителният директор на фондация Сидър благодари на полицай от районно управление Кюстендил. По време на свое дежурство Радослав Златков е разпознал дете от центъра за настаняване от семейен тип Сияние без придружител на необичайно за него място и го е върнал в центъра. Изпълнителният директор на фондацията Александрина Димитрова изпратила писмо до началника на районното управление Кюстендил, с което благодари за проявена гражданска позиция и отговорност на полицая от управлението Радослав Златков. По време на свое дежурство той е разпознал дете от центъра за настаняване от семейен тип Сияние. Детето е било без придружител и на необичайно за него място. Закарал го е в центъра, там разбрал, че вече издирват детето. Настанените в центъра деца и младежи са с затруднения и се нуждаят от 24-часова подкрепа и грижа. Радослав Златков нееднократно ни е помагал, се казва в писмото на Александрина Димитрова, като винаги е показвал изключително положително отношение към нашите деца и младежи. Благодаря за доброто сътрудничество, целият ни екип е признателен за реакцията на полицай Радослав Златков. 7 пожара са гасили районните служби пожарна безопасност и защита на населението в Кюстендилска област вчера. 6 от тях са причинени поради небрежно поравяне с открит огън. Един е причинен от мълния. Горели са сухи треви и странища. Материални загуби не са допуснати. Районната прокуратура в Кюстендил е изправила на подсъдимата скамейка длъжностно лице за издадени удостоверения за наследници с неверни данни. Чиновникът е обвинен в фалшификация на документи. Обвиняемият е бил временно изпълняващ длъжността специалист по гражданска регистрация и административно обслужване на населението в три села в община Невестино – Рашка Гръщица, Пелатиково, Длъхчево, Събляр. В кръга на службата си, в качеството си на длъжностно лице, състави официални документи с невярно съдържание. 4 удостоверения за наследници, без да е направил пълна проверка в регистъра на населението. Издадените от обвиняемия документи с неверни обстоятелства били използвани за получаване на субсидии по европейски програми за земеделски земи, за което е образувано друго досъдебно производство. Районна прокуратура Кюстендил е внесла обвинителен акт срещу чиновника за фалшификация на документи, който съдът предстои да разгледа. На 10 август от 18 часа ще бъде извършен молебен канон на Пресвета Богородица от архимандрит Василий. Според църковно богослужебният устав в края на делничните вечерни през Богородичния пост се услужва Богородичен канон. Утре, 10 август, архимандрит Василий, протосингел на Софийската света митрополия, ще отслужи молебения канон на Пресвета Богородица в съслужение със свещеници от Кюстендилската духовна околия. Канона се чете всяка вечер по време на Богородичния пост. Този пост от 1 до 15 август, Голяма Богородица, е един от 4-те благодатни периода в годината. И вярващите от Кюстендил и околните селища ще могат да се помолят за упование, вяра и здраве. Църковното настоятелство на храма Свето Успение Богородично кани всички на вечерното богослужение с Богородичния канон утре от 18 часа в храма. По повод откриването на новият ловен сезон за прелетен дивеч, от Югозападното държавно предприятие призовават овците от ловните сдружения стриктно да спазват законовите разпоредби и да следват ловната етика и морал. Сезонът ще бъде открит тази събота, 12 август. Екипи от служители на Югозападното държавно предприятие, регионалните дирекции по горите и служба КОС при Министерството на вътрешните работи ще извършват съвместни проверки за спазване на закона за лова и опазване на дивеча и закона за оръжията и боеприпасите. Акцент в проверките тази година ще бъде забраната за използване на звуковъзпроизвеждащи устройства за привличане на дивеча. Предвидената глоба за това нарушение е от 600 до 2000 лева. От Югозападното държавно предприятие припомнят добре познатите на всеки ловец изисквания. Забранена употребата на алкохол по време на лов. Ловното оръжие е лично и не се предоставя на никой, дори на правоспособни ловци. То се носи в кълъв и изпразнено при движение в населени места или извън тях до мястото на ловуването. Не е позволено неговото сглобяване и зареждане на разстояние по-малко от 200 метра от населено място. Във връзка с повишеният риск от пожари, ловците трябва да са особено внимателни при боравенето с огън. Паленето извън обозначените места може да предизвика горски пожари. От 11 до 13 август в Кюстендил ще се проведе ежегодният мотосъбор на Осоговски ездачи.
Организаторите са предвидели разнообразна програма и очакват мотористи от България, Гърция, Сърбия и Македония. Мотосъборът е организиран от мотоклуб Осоговски здачи и ще се проведе в местността Памука в Осоговската планина за 18-та поредна година. Това ще стане от 11 до 13 август. На миналогодишният събор мотористите са наброявали над 1000 човека, а и тази година се очакват гости, освен от различни градове на България, също и от чужбина. Тази година очаквам доста приятели, които от миналата година беха някъде към 10 човека, сега се надяваме се повече да дойдат, защото им харесва тук и местността, и долу летището е хубаво, има къде да карат, не им пречиме, забавляват се хората и се надяваме да дойдат повече. А откъде очаквате гости? Значи гости очакваме изобщо от цяла България и се надяваме Македония, Гърция да дойдат, защото ние сме ходили на там, Сърбия доста очакваме така да дойдат хора и общо взето от тези страни. Програмата и атракциите в мотосъбора са изцяло променени. От чужбина повечето са интересни игри. Значи, че има метане на балони по хора, че има яйца, пренасене на яйца, че има така доста интересни игри. Дърпането на въже ще е с навлекач, няма да е както едно време между кубове, че си е всеки сам по сам кубовете. Традиционно на втория ден от събора ще бъде направена парадна обиколка на града и атрактивно каране на мотори на така налеченото летище в покрайнините на Кюстендил. И в двете вечери са предвидени и рок-концерти и много атракции за участниците, добави Димитров. С замесването на богородични пити в граничният манастир Света Лука на 13 август ще започне отбелязването на културният форум Панагия в Кюстендил. Юбилейното издание ще продължи 3 дни с богата и разнообразна празнична програма. За 10-та поредна година за празника Успение на Пресвета Богородица в Кюстендил ще се проведе културният форум Панагия – Въздигане на хляба. Празничната програма започва с обредно замесване на богородични питки, което тази година ще бъде направено в граничкият манастир Свети Лука. Един чудесен манастир, който в момента се обновява. Всъщност хората, които ще дойдат, ще видят и тези нови неща, които са в храма, като ремонти. Вие знаете, че там по принцип е много хубав двора, че той има и игумения, която поддържа манастира. Свети Лука пък неизменно е свързан с историята на Богородицата, тъй като той е първи иконописец, който всъщност рисува именно Света Богородица като икона. Замесването на хляба представлява сакрална подготовка, която включва същаване на зърното, приготвяне на мълчана вода, прекръстване, черкуване и други християнски таинства, които ще бъдат традиционно пресъздадени. Замесването ще бъде на 13 август от 11 часа в манастир Свети Лука. Жената майка отново ще предаде традицията на най-красивите и лични момичета в Кюстендилско, които ще поемат тази традиция по замесване на хляби с надеждата, че те ще предават на своите деца и поколения. На 14 август от 5:30 в 17:30 в залата на Възрожденското училище град Кюстендил ще се открие 10-та изложба Панагия на Арт Ателие, духовна пътека за млади зографи, и гостите и могат да се убедят в таланта на тези деца. Тази година ние представяме една нова техника, каквато не е правена в ателието, а именно батик, рисуване върху платно със специална боя, използване восък. Наистина техниката не е българска, тя е източна, тя е индонезийска, но пък самата иконография като едно древно изкуство се свързва интересно с тази съвременна техника и всъщност ние отново показваме нещо различно, уникално. На 15 август празничен водосвет ще започне тържествената програма в културният форум Панагия, която включва хлебно изложение, съпъсвано от изложба на авторски картини от кюстендилски художници. Така се разделяме, уважаеми зрители. Екипът на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил ви желая приятна и хубава вечер.